Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате поредния епизод на Рацио Уикли, нашият седмичен подкаст за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес ще си говорим малко за китайския ровър, за станалата много така, интересна история с метеорологичните или те по-скоро шпионски балони <тълзи> на САЩ. Помните истерията, която <тълзи> се случи на последните седмици. Така че с Никола ще обърнем внимание и върху този проблем. Ще поговорим малко и за Ариен фазата на Съня. Подозирам, че днес, в момента, в който записваме, точно от нея съм се лишил, mm. тъй като не се чувствам особено добре днес. никога знам колко жизнено важно усеща, е. ]то? Точно такова ми усеща, е усещането, да. Ми уви. А, уви, защото това дори не може и да се компенсира май с добър сън, ама да видим. А, какво, друго, какво друго ще обсъдим в този епизод? Потенциално огромна революция в разработката на Витла. А, нещо, което отново е адски фринч, Никола, ако позволиш. Но пък <coughs> абсолютно ти имам доверие, че това явно ще донесе до някаква революция. Предстои да видим, аз самия не знам за какво говориш. И спа, се... То тип новини 5, където после хората ще, ще, ще се гордея с себе си, когато разберат, че са го чули първо от нас. О, oh, найс. Nice. добре Смисъл, наистина очаквам. Наистина нещо. Сериозно, много сериозно. Да. Сериозно да се случи. Добре. Да. И ще завършим с какво? С хартияни сламки. Това пък да го видим какво е. Любимото ти. Любимото ми. Този епизод, разбира се, приятели, е възможен само и единствено благодарение на вас, нашите слушатели и на хората, които посещават нашите събития и ни подкрепят, купувайки билети, купувайки си книжки от нас и подкрепяйки ни в сайта Patreon. Надяваме се да продължите да го правите като най-добрия начин всъщност да направите това и да си направите един хубав собствен подарък е да си купите Рацио Пас за онези от вас, които се намират в София. И с феномен на нашите събития, това е The Deal of the Year с един рацио пас. имате достъп до всички наши събития в рамките на годината, така че отидете на сайта RATIO.BG, сега ще го объркам ли Никола, наклона на черта Store mm, и така е. там може да си закупите нашия рацио пас или пък просто да отидете на RATIO.BG, наклона на черта Support и да ни подкрепите по онзи начин, който намирате за добре. Добре, Никола предлага да започваме. Отдавна с теб не сме си говорили за космос. Аз се улавям, че за първ път ми липсват този тип новини, тъй като обикновено това ни е фокуса в повечето, в повечето ни издания. А, така че се раждам, радвам се, че се връщаме на Марс и така пак отново парадоксално започваме този път с китайците. Тъжна новина, Никола. Да, да, между другото, ние с теб, Петко, доста обичаме Една от любимите ни космически теми е да си говориме за невероятните успешни космически мисии през последните години. Но втората по популярност тема ни е, разбира се, космическите неудачи. Винаги е хубаво да се порадва човек на чуждото нещастие. Не, разбира се, ние не го правиме за това, а по-скоро за да покажем колко трудна и враждебна среда е всъщност космоса, за разлика от това, което ние си представяме. Особено напоследък, когато и. Честотата на успешните мисии се увеличи много и буквално всякакъв тип провали са почти недопустими и се гледам с много лошо око на тях. Сега, конкретно в случая става дума за марсианския ровър, който изпрати, изпратиха китайците през 2021 година. Конкретно това става дума за ровъра Журон, който се приземи през май 2021 година на повърхността на, на, на Марс като съответно около година по-късно, през май 2022 година, той пък влезе в хибернационен режим. Целта е съответно малкият марсиански ровър да оцелее тежките условия на зимата на Марс, която а, е по това време. Това се случва стандартно при всички ровъри? При всички ровъри, които са с соларен панел. Които не са ли всички? Не, значи, а, големите роувъри като Curiosity и Perseverance, разполагат с ядрен източник. Oh. Те не са зависими от слънчевата светлина mm. и съответно могат да продължат да функционират а, дори в тежки условия. Mm. Макар че и те понякога влизат в такъв спестителен хибернационен режим, когато, да кажем, има някаква тежка буря и е по-рисковано да продължат да работят в такива условия, mm. но реално Журон да, за разлика от Perseverance, той е доста по-малък. И, и се захранва с соларни батерии. <сък> с соларни панели, които зареждат батерии, т.е. липсата на светлина по време на зимата в северното полукълбо на, на Марс, където се намира той, би имала доста неприятен ефект. Защо? Освен, че ще му се изчерпи батерията и няма да може да продължи да се движи, тъй като всичките апаратура, включително и двигателите на борда, се захранват с електроенергия. Другия голям проблем е факта, че температурите падат много, особено пък през зимата. Електрониката не си пада много по-низки температури, mm. въпреки че специална електроника са специални компоненти, които са много по-издръжливи от тези в смартфоните и лаптопите ни. А, но въпреки това, температури от минус 100 градуса, например, mm. никак не са добри за електрониката и за това всъщност всички електрически устройства а, на на повърхността на, на, на червената планета, за да продължат да функционират, трябва изкуствено да се подгряват. Нещо, което ни е необичайно, не на нас обикновено проблема с електрониката е как да охладим. Но а, на Марс трябва и да я подгреем, за да е в а, рамките на някакви нормални температури. И всъщност проблема при, ако ти свърши захранването, е, че няма как да си подгряваш електрониката и съответно, а, спейки зимен сън, Марс ти може изобщо да не се събуди. Хм. Като казвам, имен сън, между другото, аналогията с мечките идва доста автоматично. Си зададох въпроса. А -а -а. Дали Никола след 100 години няма да има резерват от типа на Белица, където дали... За... вече, вече изгубените роувъри, които просто там да си доживеят живота. Със сигурност, ако се заселим на Марс, местата където са умрели е ровари ще бъдат туристически атракции. Гроби ще, ще бъдат ще бъдат посещавани със сигурност, защото те са поставили основата на изследването на Червената планета. Колко мъртви ровари имаме, Никола? Малко те поставя на място. Ими, още три или четири. Значи Спирит умря. А, този най-първия, забравяхме името, а, той си почина скоро постижно много отдавна И Ох, забравихме другото име на другия малък ровър, който mm. умря. Иначе на повърхността Curiosity и Perseverance продължават да си продължават. Да той този още май не е съвсем отписан китайския ровър. Ами не се знае точно каква е идеята, какво се случва с него, защото той трябваше да се събуди автономно. Той, е сам. Той, тря... той, беше настроен да се събуди сам някъде през декември което декември миналата година, декември 2022, което е съвпада с пролетното равноденствие в северното полукълбо на Марс. Т.е. тогава вече деня започва да се увеличава много и се създават необходимите условия да му работят а, па, соларните панели и съответно да му се зареди батерията. М -м. Обаче на последните изображения на Mars Reconnaissance Orbiter, нали, а, американският апарат, се вижда, че журон не е мръднал от месеци. Т.е. няма признаци на живот от ровера. Китайските власти не са обявили нищо официално, но за сега нещата не изглеждат добре и отиват към смъртта на поредната мисия на Марс. А, все още има надежди, разбира се, той да се събуди. Може би това, което му прече да се събуди е, че не му стига заряда в батерията, защото той трябва да достигне някакво критично ниво на заряда си, за да може да се събуди. Просто така е програмиран, да не може да се буди преди това, за да не си изчерпи батерията до ниво, в което да му умре електрониката. А, но... А, не се знае, а вероятно толкова дълго време е минало от планираното събуждане, може би изобщо няма може Дребо да се събуди. Възможно е по повърхността на соларния панел да са залепнали прашни частици, които доста, са доста обилни през зимния период на а, червената планета и да пречат на соларния панел да работи достатъчно ефективно, което пък означава, че той няма да може да се събуди никога, иначе имаше подобни случаи с... А, с Opportunity, точно е, е, така се казваше другия ровер, Opportunity, е, той беше с соларни панели и му се беше, бяха му се запършили панелите. И тогава един такъв вятър, е, вятърен вихър, е, който се нарича Dust Devil или Пясъчни дявол, които по принцип са характерни за Земята, но на Марс има много повече и са много по-големи. Такъв Dust Devil премина покрай uh, Opportunity и издуха. Uh полепналя пясък, с което му помогна да поживее още известно време. Малко ме очудва, между другото, че не е стандартна част от оборудването да имаш нещо, което да изчисти чистачките, са чистачките така да панелите. Сега не може да говорим за нещо ами... с електрически заряд, очевидно, но пък нещо, което да духне рязко. Ами да има, рязко. има различни uh, предположения за технологии, които могат да вършат тази работа, включително самия панел да може да вибрира, за да отлепи полепналите прашинки, но... Uh, конкретно по отношение на нови апарати, нови инструменти на борда на вече работещи апарати, НАСА и изобщо космическите агенции са силно консервативни, гледат нищо допълнително да не слагат, нищо, което да е рисково, че може uh, да провали цялата мисия и така нататък. Затова за сега поне не се предвижда подобни неща, но може би в бъдеще следващите ровери ще имат нещо подобно. И, и по принцип разработките не целят да осигурят някаква задължителна дълговечност. Тези, те са планирани за определен период от време да работят. Точно да така и обикновенно ровери. този период от време е с големи резерви и почти винаги те успяват да надмогнат а, това време, за което са предвидени да работят на съответната повърхност. А такъв ли случай е случай тук всъщност? Интересното е, да, че побързаха нали, различни, а, защото знаеш, че в кога става дума за космос, малко е като лески ЦСК. Всеки си има любим отбор. А, и тук доста от любителите на американската, основно на, на американската серия от мисии, веднага побързаха да, да се подиграят с китайците, че явно не им е достатъчно добра технологията все още. И нарекоха случващото се с Журон провал. Но всъщност провал ли е това? Ами, оказа се, че. Ровъра всъщност преизпълни плана си и то доста. Това беше демонстрационен инструмент на, на борда на орбиталния апарат на мисията Тиан Вън 1, като той беше направен с цел да предвиден да оцелее малко повече от 3 месеца земни или 90 сола, т.е. 90 марсиански дни. И той всъщност ги издържа не просто трите месеца, ами направо малко над година, за което време успя да измине около 2 км на повърхността на червената планета. А, освен това няма държава до момента, която в първата си мисия до Марс да изпрати орбитален апарат, приземям апарат и ровър и всичко това да проработи от първия път. Няма такава мисия. Така че китайците направиха чудо, и явно, че поне по отношение на съдбата на Журон, това чудо е към своя край. Все още ме очудва, че е много първосигнално, когато стана въпрос за Китай и техните технологии, си, си мислиме, че все още Китай е някакъв производител от третия свят, който прави посредствени неща. Япония също беше с такава слава 50-те години така оказах, сякаш съм бил прак свидетел. Така да, исторически това е вярно, че на японските стоки в началото се е гледало като на чип cheap knock нали? като за на ефтини, ефтини, не особено добре направени неща, но в последствие видяхме какво се превърна Япония и всъщност марка Made in Japan, какво значи. А, китайците също до голяма степен се движат и по тая траектория. Да, там се правят и клечки за зъби, но не, не бива да се съмняваме в техния капацитет да, така, да, произвеждат високотехнологични продукти, включително и космически апарати. И Всичките новини, които споделяме през последните две години с теб, ясно показват техния сериозен потенциал. А, така че да, с китайците трябва да се внимава, както научиха и американците съвсем наскоро от Никола. Uh, всички станахме свидетели на една тотална истерия, която, между другото, в България не беше особено силно коментирана, но все пак беше засегната в беше нашите меди. Не беше добре отразена. Не беше добре отразена, сметка на това на унези от вас, които следят американския медиен поток, информационен поток. Uh, и при все всички останали сериозни проблеми, пред които е изправена Америка, всъщност основното внимание беше фокусирано върху няколкото китайски балона, които последователно бяха свалени или всъщност за един знаем. Uh, между другото, да, още когато започна се разгръща цялата тази истерия, се сетих за небезизвестния инцидент в Розуел, ако си спомняш, 47 ма година, юли месец. Mm -hmm. а, инцидент, който до ден днешен възбужда въображението на много любители на теорията на конспирацията. А, за да не разказвам отново случая, мисля, че нашите слушатели са добре запознати с него, но да, става въпрос за това, че един фермер намира едни парчета неща и оттам започва естествено подкладено под тогавашната мания по летящи чини и така или иначе, започва една мания и един фокус върху инцидента в Розов, в който хората твърдят, че всъщност Американското правителство прикрива катастрофа на така, междупланетен космически кораб на извънземни. Американците тогава, Американското правителство бързо излиза с становище, че това е метеорологичен балон, а като това естествено не удовлетворява конспиративните умове на хората. За сметка от това, 1994 година американското правителство пък публикува нов, доскоро секретен доклад, в който уточнява всъщност какъв балон точно е бил ам, паднал тогава mm -hmm. около, около Розуел. И ам, тук става въпрос за един проект, който се нарича Project Mogul. Един от новото проекти на американците за разработка на шпионски балони, шпионски летателни апарати, които да наблюдават Съветския съюз. И защо ли не се изненадвам? Да, става въпрос за балони, които разбира се летят на, висок, на, на, на огромна височина, да е недостижима за радарите и противовъздушните системи на, на съветския а Като идеята на тази мисия конкретно е да се разработи балон, който може от, от голяма дистанция да долавя звуковите вълни от съветски ядрени опити. И всъщност, дали, отново, може би с щипка сола, може би не това всъщност така затваря главата Розуел. А, тъй като документацията, която беше релизната, беше доста, доста подробна. Да, става въпрос за Project Mogul и за именно такъв балон. Та, вече 70 и колко години по-късно, отново балоните са тема на разговор, Никола. Ти си се поразровил малко по този въпрос и искаш да ни споделяш. Ами да, защото, защото, защото доста шумно наистина се дигна по повечето медии. А, преобладаваше в а, мейнстрима на, на новините в Штатите тази новина, случващото се с а, въпросните а, метеорологични балони. Да кажем, че тази новина малко дойде от нищото изведнъж и набра огромна популярност, сякаш тези хора за първ път откриваха а, метеорологичните балони като фактор в наблюдението на земната повърхност. А, освен драмата за Китай и САЩ, за която споменахме, Uh, съвсем скоро пък подобни балони бяха свалени и над Киев от украинската противовъздушна отбрана, което означава, че изведнъж и други хора са им обърнали внимание, може би забравени до този момент. Сега, за какво се използват по принцип метеорологичните балони? Те се използват за събиране на метеорологични данни и данни за скоростта на вятъра в, стратосферата. Те летят обикновенно на около 20-30 км височина. Uh, напомням, че uh, Гражданските полети летат на около 10 000 метра, а военните, тавана на повечето военни самолети около 20 000 метра. Сега, защо са подходящи въпросните инструменти за шпионаж? Какво ги прави подходящи? Ами всъщност, те са абсолютно тихи и незабележими от земята. Не вдигат шум, нямат двигатели. А, освен това са доста по-ефтини от сателити, които традиционно се използват. Ами някой ще каже, при условие, че имаме шпионски сателити с разделителна способност 10 см вече, защо ние да ползваме балони? Ами всъщност те са много-много по-ефтини и освен това дават възможност а, да се огледа една зона за по-продължително време. Защото сателитите я нямат тази възможност. Да кажем, ако искаме да наблюдаваме една зона продължително време, трябва да използваме геостационарна орбита. Но геостационарните орбити са много високи орбити и оттам няма как да получим добра разделителна способност. Тоест, ако искаме да използваме ниска земна орбита, трябва да използваме сателити, които периодично обикалят около дадено място. Mm -hmm. Колко периодично? Ами обикалят някъде около 14, около 20 на минути може да стигнат за да, да наблюдават един район за около 20 на минути на всеки 14 часа. Което, mm -hmm. а, нали, ако искаме да наблюдаваме в детайли, какво се променя в дадена зона, да, да кажем в някаква военна база, какви части и машини се преместват, това може и да не ни е достатъчно. Докато метеорологичните балони ти дават възможност дълго време да наблюдаваш една зона, по продължение на около 3-4 часа, да кажем, кое, за което време може да се събере много повече данни. Сега, другото е, че те и трудно се откриват. Нали, казахме не се виждат, защото са тихи, са незабележими от Земята. Те са на много голяма височина, както казахме. А, обаче защо се откриват трудно при условие, че някой от тях на такава височина са големи, колкото автобус, Петко. Обект огромен, аз спомням, че това беше и затруднението да го свалят, тъй като обект, който е като падне падне в градска зона и ще направи доста бели. Точно така. Но проблемът с това е, че как засичаме въздушни обекти, използвайки радари, нали така? Само, че радарите ни всъщност не са програмирани. Те не са настроени така, че да засичат балони. Те са настроени така, че да засичат бързо движещи се солидни обекти. Че каква е разликата? Но, нали, Но радиолокацията е елементарния принцип, че се отразява. Точно така. Обаче, обаче, всъщност, ако ги настроиш да хващат всякакви неща, съответно ще имаш много повече шум, ще имаш много повече фалшиви детекции на обекти, които всъщност ги няма. Mm. И за да, за, да ти е достатъчно, за, за да са ти достатъчно чисти данните, те са ги настроили по този начин. А и по този начин, фактически, ти засичаш а, важните от военно-стратегическа гледна точка обекти. Това са самолети, хеликоптери и други летателни апарати. Проблемът на метеорологичните балони е, че те се и движат доста бавно и освен това, балонът като материал, материалът, който е направен балона, е, не е добър рефлектор на радиовълните, вероятно, и единственото, което се вижда от него е електрониката на борда, която е всъщност много малка площ от целия балон. И оттам насетне е вече много трудно. Ти да. ги виждаш като едни нищожни обекти, подобни <към> по размер на птица, да кажем. Сам разбираш, че не можеш да засичаш всички птици и да вкарваш разни филтри, за да фанеш всички балони. Разбира се, те имат и недостатъци. А, трябва добре да се планират спрямо климатичните условия, тъй като те нямат а, собствен а, начин за придвижване. Те нямат собствено задвижване и съответно това, което ги движи, са въздушните течения. Но хм. с днешните. С днешните способности на климатичните на метеорологичните модели, ние можем доста добре да предвидим в каква посока ще се движат въздушните маси, за да можем така в рамките на, да кажем седмица-две, да можем да предвидим по каква траектория относително ще мине даден, сателит, даден балон, ако искаме да го пуснем да разгледа някаква Това позиция. е крайно любопитно. Ти ми казваш, че тези балони са на практика неуправляеми. Да, те си ги пускаш и си се движат по така наречените jet streams. Това са а, скоростните въздушни течения в а, високите слоеве на атмосферата или така наречената стратосфера. Сега, те са се използвали винаги. Сега, този шум, който се дига напоследък около тях, е до голяма степен пропаганда. Ако някой останал с впечатление, че това е огромна иновация, въвеждането на шпионски балони, може ще го разочаровам. Разбира се, няма никаква иновация тук. Те са се ползвали от много особено от държави с малки бюджети, които не могат да си позволят да поддържат сателити или да ги изстрелват. Освен това, а как ще определим дали е шпионски един балон? Всъщност, оказва се, че основните компоненти, от които се състои един метеорологичен балон, спрямо един шпионски, са доста сходни. Това, което имат те, са самия балон, Електроника и славен панел. Тоест, единственото по което се различават, един, единственият начин е да установим дали един балон е имал шпионски функции, е да вземем апаратурата на борда, тази електроника, която да бъде допълнително анализирана и да се прецени каква е била нейната реална функция дали да събира метеорологични данни и скорост на вятъра или <към> да събира други неща. В случай имахме ли потвърждение, че това е шпионски апарат? Ами китайците отричат, разбира се, продължават да отричат, твърдят, че е абсолютно безобидно устройство, което се отклонило от курса и така нататък случайно навлязло в американските въздушна територия, но американците твърдят, че след като са свалили апарата, вече са открили подозрителна електроника в останките, не знаем, нямаме а, достъп до данните, но What това е което не. се твърди. Иначе, как можем да ги открием? Ако решим, че от днес нататък искаме да се пазим от шпионски балони, какво можем да правим? Как да ги открием? И можем да ги открием само единствено, ако ги търсим. До този момент това, което ти казах е, че радарите не са ги търсили. А, просто сега, след този проблем, който се създаде, това може да доведе до промяна в отбранителната политика пренастройване на някои от радарите да търсят специално такива обекти, ще видим до какво ще се случи. Нали, вече видяхме, както казахме, сваляне на подобни обекти и над Киев. А, опасни ли са за гражданската авиация? Нещо, което ти засегна по-рано. Ами отговорът е да, тъй като те наистина са абсолютно неуправляеми и са много големи, когато са за да могат да летят и да пренасят необходимата апаратура, те са много големи и а... Рано или късно, след известно време, те започват да падат към Земята, след което те могат да пресекат траекторията на а, някой самолет, да кажем, гражданска авиация. Ако подобен обект се блъсне в самолет, това наистина ще бъде проблем. Материята, да. от която са направени, е доста. А, доста здрава и може да кажем да затлачи турбината на някой от двигателите. Е, тя е на птица, обикновено е проблем, пък амо ли голям метеорологичен. Точно балон. така. Гражданските полети са обикновено на колко? 8-10 000-12. Точно там се там намират мякър. повечето въздушни коридори. Но а, тъй като много големи подигравки а, поеха американците за това, че са използвали изтребители да свалят шпионския а, балон, а, Оказва се, че свалянето на метеорологични балони не е толкова лесна работа, колкото звучи на пръв поглед. Нали? Какво толкова? <си> Използваме един от свръхмодерните си изтребители 6-то поколение. Защо пък не? Нали? Да. Чудесна демонстрация на сила. Обаче, оказва се, че повечето, повечето балони, включително и този, за който си говорим, а, първият е на въздушен обект, а летат на доста по-високо. Имат доста по-високо, отколкото могат да летят повечето а, изтребители, оборудвани с оръжия. Нали, на тези високи слоеве а, летят понякога шпионски самолети, но те нямат необходимите оръжия да свалят, а, да свалят а, балона. И какво можем да направим в този случай? Ами можем тогава да притиснем самолета да лети на прага на своите възможности, оттам да изстреля ракета, която пък вече може да премине този праг и да отиде да удари балона. Окей, okay, обаче а, как се насочват ракетите? Ми те се насочват по няколко начина. Единият от тях е визуално, другият от тях е чрез топлинното излъчване на даден обект, който искат да оцелят, тъй като повечето ракети въздух-въздух са насочени към други самолети. И третият начин е чрез радар. И в трите случая... Имаше още един чрез лазер, но и, и, четирите, и четирите начина не са толкова добри за материала, от който са направени балоните и е много трудно да бъдат съответно оцелени. Въпреки, че са сравнително доста големи обекти, нали, обема на въздуха там е много по-голям и е трудно. Тоест, оцелването с ракета на въпросния обект си е било сериозно предизвикателство. Освен това, те са пълни с хели, както знаем, но за разлика от... Защото много хора си ги представят като обикновен балон, Петко. В смисъл, един балон, който ти надуваш, който ако хвана една игличка и го наръгам, ще пукне. Само, че метеорологичните балони са фундаментално различни от балоните, които познаваме. Всъщност, налягането вътре в балона е също каквото и е навън. Няма разлика между наляганията. Ха. Тоест, ти ако го пукнеш, той няма да пукне, защото няма разлика в наляганията. Ха. Това, ще което се... Ще продължи ли да лети? Не. Да, разбира се. Ще продължи да лети. Ще продължи да лети и това, което се случва всъщност е, че те могат и труд... трудно могат да бъдат свалени, точно поради тази причина, че ако пробиеш малки дубки в тях, реално хелия от тях може да не изтече достатъчно бързо. Той ще продължи да изтича, разбира се, да се обменя с околния въздух и рано или късно инструмента ще падне, но няма да е така, както си го представяме. Нали? Да го пукнем с една а, куха ракета, която служи просто за харпун, няма да свърши работа. Така че е много интересно, а, но непрекъснато балони се пускат непрекъснато, буквално по един-два на ден се пускат от всички по-големи метеорологични станции по света. Тоест в момента във въздуха ни има стотици или хиляди такива, такива обекти, балон. колко от тях са шпионски няма как да знаем, но ето, че трябва да се отваряме очите за още едно нещо. А във всеки случай нищо ново под слънцето. Никога, когато се разгръщаше този инцидент, аз бях малко изненадан от всъщност и от нещата, които току-що чух от теб, колко трудно е всъщност да се свали метеорологичен балон. А, тъй като, дали, спомняйки си инцидента, който така стана един кръгълен камък в историята на студената война и това е инцидента с свалянето на шпионския самолет Ю-2. Ако не се лъжа тук, мисля, че феновете на авиацията може да ви се скарат 1 май 1960. -та. Гари Пауъл се казва пилота. Но а, всъщност какво, какво се случва? Разбира се, Ю-2 е един изключително интересен самолет, разработка на Локит Мартин, разработен специално с идеята да лети над тавана на така, възможностите на съветската противовъздушна отбрана тогава. А, ако го видите, не знам, ето го тях на, на какво прилича, на една голяма черна траба, лети изключително високо, лети доста бавно, полетите са доста, доста дълги също като време траяне и съответно са изключително трудни за самите леци. но... Всъщност инцидента се, се, случва в един много неподходящ момент, а и като тогава исторически се случват едни последователни срещи между Хрущов и Айзенхауър, двама пришиви чичковци, mm -hmm. които така, след отварянето малко на Съветския съюз, след смъртта на Сталин, нали, поемането на Хрущов и неговия опит за някаква перестройка на системата, а, започват да се срещат, и тогава има изключително много оптимизъм всъщност, в международната общност, че като резултат от тези срещи може да сложи така един мирен край на разгръщащата се тогава, разгорещяващата се студена война. Mm -hmm. а, и всъщност точно тогава, на 1-май 60-та година, Съветският съюз успява да свали за пръв път с една ракета c 75 Двина, Се казва установката. Казвам го не случайно, тъй като съм израснал в Шумен и в центъра на град Шумен се намира военното училище. И вина. Тази ракета стои гордо изправена в, в центъра на града. Като фалически син. Да, тъй като то военното училище е в Шумен и фокус е артилерия и противовъздушна отбрана. Също, Също баща да. ми е дългогодишен радиолокаторист от там. Та, покрай него съм слушал, съм слушал много такива неща. Та изненадата тогава за американците идва, че както Ю-20 лети съвсем спокойно на височина над 20 000 метра. Отново говорим за 60-те години. Те успяват от земята да го свалят именно с такава ракета. Подозрение ето ми е, че именно това налага засиленото използване на метеорологични балони, именно поради трудността да бъдат засечени, а не толкова, че не разполагаме със средства за противовъздушна отбрана, които да достигат съответния таван. Uh, много са интересни всъщност тия, тия теми, uh, много интересни разработки има не само на балони и други альтернативни средства. Един от най-любивите ми самолети, SR-71 Blackbird се казва. Най-бързия сериен самолет произвеждан някога. Също изключително нещо имах привилегията да го видя наживо в, uh, в Нью Йорк в Музея на авиацията. А, да, призвам просто хората да поразгледат малко, тъй като опита да се избегне а, всъщност детекция е довел до това инженерите да разработят наистина много интересни авиационни, авиационни решения. А, до тук се става тема, Никола. Все пак, март месец... Тази година сме го подсветили на мозъка. Една любима на всички ни тема. Кой не иска да опознае себе си? Нико. Mm. А, мозъка най-мистериозното нещо в Вселената. И ще Наред самата Вселена. Да? Наред с самата Вселена, точно така. Та в рамките на месеца на мозъка така сме посветили няколко разговора и няколко събития на съня. Все пак не можем, когато си говорим за мозък, да не си говорим за сън. И сега засягаме и тази тема в, в партньорство с нашите партньори от Magniflex. Мамифлес е компания, която от вече 60 години съществува на пазара и те не просто никога произвеждат премиум италиански матраци и аксесуари за сън. Всъщност, като една сериозна компания, те се фокусират и върху разнищването на съня, събират знания за него, експериментират с нови технологии, за да разберат как да го направят по-оптимален. С тяхна подкрепа вече в няколко епизода си говорим за съня и различните му функции, а днес ще обсъдим една от най-интересните му фази – Арием съня. Имаш сцената, Никола. <съща> Добре, Петко, ти какво знаеш за Арием фазата на съня? Uh, освен че е една альтернативна рок група от 80-те години, която много обичах, съпругата ми още ми се смее, че съм фен на Арием. Mm. Uh, не знам дали тя е кръстена всъщност на, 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 на този процес, но R.E.M. доколкото знам, означава Rapid Eye Movement и е фаза от съня в онази в, фаза от съня, в която се нуваме. И така. Е, така е свързана с едни много резки хоризонтални движения, които очните ябълки извършват, докато ние спим. Аз съм mm -hmm. го наблюдавал, Ари Емсъни, в Точно децата така. си. Точно така. Да. До голяма степен тези движения <същи> на очите могат да се сравнят с а, начина по който се движат очите ни през деня, докато ги използваме за да гледаме неща. Тоест очевидно mm -hmm. нещо отдолу се случва. Нещо виждаме. Нещо виждаме, въпреки че очите са ни затворени. А, сега, наистина, горе-долу това е което знаем за... Арием фазата на съня, като до голяма степен тя остава загадка и до ден днешен. Предполага се, че тя е важен фактор за консолидацията на спомените и обработката на информацията, която сме добили от предходния ден. Но като всъщност тя е важна не само при хора, но и при животни. Но ние не знаем в, в истински детайли механизма, по който работи въпросния сън, въпросния тип сън и защо, най-вече защо ни е нужен. Знаем, че основно съня можем да го разделим на две основни фази. Арием и не арием. Не арием, арием съня е известен още като дълбок сън. Той се дели на още три отделни фази. N1 до N3. А, като съответно в съня ни през нощта се разделя на такива сънни цикли, при които се редува. Да кажем, първо изпадаме в N1, който ти е един такъв доста повърхностен сън, от който лесно можем да се събудим. А, навлизаме в N2 и N3, които са много по-дълбоки сънища, в които а, всичко а, блокира се, цяла, цялата мускулатура, падани, а, пулса падани, кръвното налягане и много други различни неща се случват. И след това навлизаме в Арием. И такива сънни цикли, които протичат през нощта, са горе-долу с продължителност с около 40-45 минути. При различните хора това може да варира. Но това, което знаем със сигурност е, че в началото на нощта, в началото след като заспим, имаме много малко Арием сън, който прогресивно напредва, т.е. става все повече. С наближаването на периода на събуждането ни. Това е което знаем. В природата, обаче, нещо много интересно е, че топлокръвни, при топлокръвните животни с по-низка температура има по-дълги периоди на rapid Eye Movement сън, а от тези с подобните топокръвни животни с по-висока температура. Такива са, например, птиците. Телесната температура на птиците, не знам дали знаеш, е малко по-висока от нашата. Не е 37 а около 40 градуса. И, съответно, птиците пък имат много по-кратък сън. Никой не знае защо. И всъщност един учен от Калифорнийския университет в Лос Анджелис е решил да разнищи повече, да разнищи въпроса за това какво стои за тази връзка. Т това, което той смята, неговата хипотеза, е, че арием съня е нещо като треперене за мозъка. Ни защо треперим като рефлекс? Защо треперим да когато ми... Точно така бързите, резки движения на скелетната ни мускулатура, генерират топлина, с която ние можем да генерираме повече топлина, когато ни е студено. Нещо подобно смята въпросния изследовател, че се случва и вътре в нашия мозък, като целта е да се нормализира ефекта от спадането на температурата по време на дълбоките фази на съня. Сега, Арием нормално следва след дълбокия сън, както казахме, когато през дълбокия сън мозъка и тялото са ни много слабо активни и съответно прогресивно изтиват. Температурата ни в началото на нощта е една, с, настъп, с навлизането в дълбоките фази на съня, тя започва да спада. Спада съответно и температурата вътре в мозъка ни. И сега в REM фазите активността на мозъка рязко се повишава. Както е бил почивал през останалото време и активността му е била ниска през дълбоките фази. През REM активността му се повишава и започва да подбява активността, докато сме будни. Много прилича на такава. И за това всъщност сънищата се срещат именно в тази фаза. А, но тогава се повишава и температурата. Температурата вътре в самия орган, да. в мозъка ни. Сега, т.е. възможно е РЕМ да изпълнява ролята на механизъм за подгряване на мозъка, задействан от понижаването на температурата и, и на консумацията на енергия по време на дълбокия сън. Според въпросният учен, РМ продължава, докато температурата се повиши до тази, необходима за да се събудим. Това е като един такъв... Снус механизъм, който програмира и точно периода, момента, в който ние ще се събудим, когато мозъкът ни е достатъчно топъл, за да тръгне. Прести си го като една машина, която ние трябва просто да подгреем, преди да запалим. А животните спят. Интересна... Интересен факт е, който подкрепя тази теория: е, че животните всъщност спят по-малко през лятото, докато през зимата спят. 43% средно по-дълго, отколкото през лятото, което може би означава, че те им трябва просто повече време, за да затоплят по-студените си мозъци, тъй като през зимата средната температура е по-ниска. А, има и редица а, Това други. Дали при нас е било така? Някога, Ми не е ясно. Когато не сме се топлили... Това е люб... любопитен въпрос. Е. Всъщност има редица други несъвършенства в някои от теориите за ролята на REM, които имаме в момента. Например, няма пряка връзка между количеството REM сън и мозъчната ни производителност. Има Експерименти, при които а, нали, хората са в слиплап, пуснати са на инструменти, засича се точно кога е RM съня им започва, събуждат ги много бързо или леко ги разбуждат, и после ги оставят отново и те вече нямат Арием, т.е. лишават ги от Арием съня. И това, което се наблюдава е, че няма съществена разлика в мозъчната им производителност. Малко по- кофти се чувстват, но дали това е заради сегментирането на съня по този изкуствен начин или заради някаква друга причина, не се знае. Иначе любопитен факт е, че има животно, което почти целият му сън е Арием. Уу. Това е птицечовката Петко, която има 8 часа Арием сън. Разбира се, че е птицечовката. <съща> Обаче, въпреки, че това е най-много от всички бозайници, но ако Арием ни праше по-умни, нали, съответно птицечовката можехме да очакваме да е едно от по-интелигентните животни, което, съжаление, не се припокрива с наблюденията на поведението на това животно, което не е точно от най-умните. но птицечовката е всъщност представител на така наречените монотермни бозайници, наред с сехидната. Това е, а, наричат се монотерми, защото те не са точно топлокръвни. Те са нещо средно между топлокръвни и студенокръвни. Нали? Регулират си температурата, ама в някакви граници и все пак използват околната среда за допълнителна регулация. Тоест, може би, тицечовката има нужда от повече рем, за да поддържа функционалността на мозъка си, да поддържа мозъка си достатъчно топло, за да работи. А друго, интерес, друго интересен факт е, че според... Според всички тези данни, може би мозъкът на а, може би, а, Рем Арием саня, първоначално еволюирал, за да помага на топлокръвните да поддържат мозъка си в тази оптимална температура, за която говориме, ако трябва да се събудят случай на опасност, ако нещо се случи, да могат много бързо да, да станат и да реагират. Да. Което а, е, има, една, има съществена логика. Да. Иначе, любопитен факт е, че делфините пък не показват никакъв Арием няма ариен сън при тях. Те имат така наречения, ние сме го чували, много пъти сме говорили за него, за така наречения унихемисферен сън. Т.е. те спят с едното си полукълбо, докато другото продължава да работи и остава на штрек и дори а, обслужва поведението на животното. Т.е. Да. половината мозък спи сега, другата половина спи след определено време. Този унилатерален сън обаче, а, може би показва, че когато половината ни мозък е непрекъснато активен, той подгрява достатъчно останалата част от мозъка и нямаш нужда от това подгряване. Така че Арием, токовиш може да функционира като един своеобразен радиатор. Звучи абсолютно логично. Между другото. Интересно, интересно, смисъл да. никога не бях чувал подобна теория. Да. Предстои тя да бъде подложена на допълнителни тестове, за да разберем доколко е вярно. Още по-важно е да кажем, че това не изключва автоматично другите теории за функциите на АРИМ, защото не веднъж сме виждали в природата как една функция възниква, една адаптация възниква, за да изпълнява една конкретна функция, но с течение на времето еволюцията е много пестелива и обича да преизползва. Адаптациите си, т.е. едно нещо може да се използва за няколко различни цели. Да. Така че, тук, виж, има няколко различни роли. Но, може би, пък наистина, първоначалната чисто еволюционна гледна точка. Е, била, именно за да подгрява мозъците ни и да ги поддържа с оптимална температура. Много интересно. А всъщност при липса на Арием в човек, това води до... Ази, искам, няма да кажа сериозни когнитивни ефекти, но просто е кофти и съня, нали? Така, лош сън, не си отпочинал. Да, да. не си, не си кондиционирал. Но, но не сме напълно сигурни дали причината за това е точно лишаването от Арием. М. На мен ми предстои един разговор, между другото, наскоро с един специалист по съня, с доктор Кирил Терзийски, който очаквам с нетърпение в четвъртък, така че се надявам. Еми него можеш да го питаш тогава. Това е страхотна, <към> страхотно интересна тема. Да го попиташ <към> какъв тип разстройства на съня има и дали има разстройства на съня, които са дефинирани именно с това, че хората, които страдат от тях нямат ариям. Или да. имат много. Патологично ниско количество арен. Да, аз съм, съм сигурен, че а, нали, дори специалист като доктор Терзийски със сигурност а, само леко е отраскал повърхността на, така, на разбирането ни а, за, всички, за всички тия, тия механизми. А, във всеки случай, Никола, едно е ясно, че трябва активно да работим, за да си подобрим съня, тъй като пък това в последствие работи и за нас. Всички знаем, правини по-здрави, по-щастливи, по-концентрирани, не трябва да го пренебрегваме а, има страшно много неща които всъщност влияят върху това, ще имаме ли добър сън или не. И никола, аз съм вече на прага да взема тежкото решение да си сменя матрака. А, макар, че това логистично изобщо не е чак такова предизвикателство, но се оказва изключително важно. Еми да, дестина години вече мисля, че... Преди че беше према... голяма драма. Спомняш си, трябва да викаш със и да ги носиш по, Точно по, така. По, по, по етажите, защото не влиза в асансьора. Ами трябва... да, то, то, това ще е случи и в, и в момента, но да, аз съм на път да взема такова решение. И, приятели, разбира се, ако и вие сте на път да си смените матрака, който ако е проблемен, между другото, мисля, че това е нещо, което не трябва да отлагате, тъй като се оказва изключително важно за добрия ни сън, както и възглавницата, може да разгледате сайта на Magniflex, а пък ако сте в София, може директно да се убиете и в техния шоурум да си полегнете на техните матраци. И да си поспите малко. И да си поспите малко, да. А, в описанието на епизода ще намерите и малък подарък от тях, Код за допълнителна отстъпка, така че ви призоваваме да се възползвате, а ние пък отново им благодарим, че подкрепят науката и нашата работа. Добре, Никола, аз началото споменах за някаква странна, странна новина, свързана с витла, заради която ти подскачаше тук преди записа да. и казваше: Ето това е, ето това е. А, какво е? Еми това, това, Никола. Това петко е една от потенциално най-големите. Технологични революции, която се случвала в сферата на витлата. И <сък> в това е нещо на витлата. Ами, очаква в историята на човешката цивилизация. <сък> ами, това... нека, нека да започнем от това. От кога почвам, От кога <сък> ползваме витла и за какво ги ползваме изобщо. Значи, всъщност, функцията <сък> на витлата, те имат много различни функции, използват се в много инструменти, които ползваме ежедневно, основно транспортни такива. Към, например, кораби, самолети, хеликоптери, дронове. А, каква им е целта на витлата? Витлото се върти в определена част на инструмента, нали, дали ще е летателен или плавателен, няма значение. Целта е при въртенето си той да избутва някакъв флуид назад, с което да генерира тяга, която да тласка обекта в противоположната посока, напред. Това дали ще бъде този флуид въздуха, който дишаме около нас, или ще бъде водата в океанин, в реки или в езера, няма значение. Принципът е абсолютно идентичен. Този а, инструмент, витлото, е един от най-древните инструменти, които сме разработили. Всъщност, витлото, което познаваме в момента, е продукт на еволюцията на винта на Архимед, който е работ... разработен... Още през 234 година преди Христа. Но вероятно това не е било първото приложение на подобни винтове, а по-скоро е било някаква интерпретация на Архимед на нещо друго, което е стъпил преди това. Значи няма да им го дадем на гърците. Това е изобретение. Не, със сигурност разработките на Архимед са довели <laughs> до увеличаване на употребите и, и нарастване на различни приложения и така нататък. Но нещо подобно се е ползвало и преди със сигурност. Той не е откривателен на въпросните. Витла. Сега, дизайни не е променен много през вековете. Трябва да кажем, че са доста консервативни. А, и всъщност това създава известна драма, защото при съвременните, начина по който използваме съвременните подобни а, логистични апарати, тези витла трябва да се движат с доста висока скорост, което създава много голям шум. И всичко това обаче е на път да се промени. И то радикално. Наскоро бяха проектирани така наречените тороидални витла. Сега, какво е това троидални витла? Това, това са нов тип витла, които много приличат на Застъпващи се кръгове, които са подобни на осморката на знака безкрайност. А, тук може да видиш едно а, подобно витло, трудно, oh. ще го, трудно ще го опишем, но точно представете си го като знака на безкрайност, обаче с, е, се състои от два елемента, които се преплитат така че единия минава в а, а, кръгчето на другия. Нали, трябва да. Отворете си а, после линковете към епизода и може да видите а, интерпретации на подобни а, витла. Всъщност а, те са разработени, подобни а, инструменти са разработени още в началото на 20 век, когато са се опитвали да а, оптимизират витлата на самолетите, за да изпреварят технологите на врага покрай войните. Но голяма част от тези разработки са изоставени тогава. А, и всъщност това, което се е случило, че изследователи са попаднали на някои от тези разработки и са Кептей, започнали, не. Да, и са започнали са да ги доразвиват и съответно вече да ги тестват в а, необходимите а, такива аеротунели, или въздушни тунели, където може да се тества нали, въздушно съпротивление, тяга и така нататък с много по-висока точност. Сега, това, което установили учените е, че въпросните туридални витла имат много по-малко вибрации по време на работа. Съответно те са много <coughs> по-поради по-малкото вибрации, са много по-ефективни и създават много по-малко шум. Освен това имат 50% по-висока обратна тяга, когато това го налага и 30% намаление в разхода на гориво. Петко, 30%, wow. до 30% намаление в разходът на гориво при същата производителност. Тези стоености са не просто големи, те са драматични цифри на фона на факта, че въздушния и водния транспорт е толкова добре изпилен през последните години да бъде ефективен, че всеки процент заслужава да се инвестират милиарди в него. А тук имаме десетки проценти. Сега. А... Това въжи за независимо в какъв флуид говорим, нали? така ли? Точно и така. И за кораб, и но, за самолет. Но. При всички случаи въпросното откритие ще има много по-голям импакт, много по-голямо значение за определени технологични mm -hmm. приложения. Сега конкретно дългоочакваната ни дронова революция. Нали, всички чувахме дронове, дронове. Нали, почти всеки човек и съсед има дрон, независимо какъв размер. А пък не веднъж сме чували, включително от големи концерни, като Амазон, например, че това е бъдещето на доставките на пратки. Нали, по този начин ще имаме много по-бързи и сигурни доставки, при които дрон ще се приземява на муравата ни, което не знам точно как става, кога става когато имаш панелка, но най-вероятно не, е, не е разработено за нас. Го през а, но а, проблемът с това нещо да се случи е факта, че съвременните дронове, които а, работят, нали, ние ги знаем как работят, съвременните дронове издават ужасящ звук който хората просто ненавижда. Той е в частотен диапазон от 1 до 5 кГц, което, който диапазон, всъщност нашия слух е най-чувствителен, защото в този диапазон е човешката реч. И Същност пискливото жужене на дроновете, освен това, аз съм виждал с очите си, че дразни и доста животни. Вдигали сме дронове сред дивата природа, което предизвиква, да кажем, стада с коне и, и, и крави да се разбягат в произволни посоки. Най-вероятно това, което те си мислят. Е голямо докато, насекомо. Е, такова насекомо не съм чувал досега. Сигурно, сигурно ще е по-лошо от тези, които по принцип не мога понасям. И а, разбираме животинките, разбира се. А, но това, което учените са постигнали благодарение на тези нови туроидални витла, е, че се е намалил нивото на шума особено в тази зона. Именно в тази зона а, на, на частотния диапазон, в който сме най-чувствителни, два пъти, два пъти се е намалил шума. А, освен това, нещо много любопитно е, че стандартните пропелери, стандартните витла, които се използват в днешно време, това, което си представяш като чуеш витло, а, всъщност те имат Ръб в предната си част. Остър връх. Mm -hmm. А проблемът е, че там се образуват едни много специфични завихрения, които намаляват ефективността на перките. При туроидалните витла тези вихри са много по-малки и съответно при определени нива на тягата те имат значително по-висока ефективност и нямат този паразитен шум, който се получава. А, тази форма, освен това, много, много интересен бонус е, че тази форма, а, туроидалното витло за дрон, а, пречи на, на, на перките да се оплитат в клони, което всеки, който е карал дрон, се е сблъсквал с него. Много по-трудно се оплитат в клони и с което прави и летенето им много по-лесно и съответно не само в клони и в други предмети около нас. Три пъти по-скъпи са обаче въпросните витла, защото за да се направят е необходимо 3D принтиране съвременно 3D принтиране с висока разделителна способност, но пък като цяло витлата, като стойност са много ефтин компонент спрямо цената на целия дрон. Всеки mm -hmm. който има дрон знае, че едно витло е примерно 8 лева, сега това ако е 40 лева, при условие, че ще ти дигне, ще дигне ефективността, ще ти даде възможност да караш дрона си много по-тълго време с един заряд на батерията, Абсолютно всеки може да направи своя избор лесно. А, в следващите години се очаква всички нови дронове да бъдат с такива витла. Дори днес сега вече може да смените вашите витла на, на дроновете си с по-ефективни такива, като вече има. Схеми, които може на любителски или на по-професионален 3D-принтер да си изпринтите нови витла и да ги тествате на Ега, дрона си. Значи, не е необходимо конструктивно да се променя фюзелажа Само на дрона. И единствено витлото, всичко друго си остава е двигатели, което е страхотна новина за, за индустрията. Нищо съществено не трябва да се промени, просто най ефтиният си компонент. Сега, конкретно пък, във водата. Ефектът от туридалните витла ще бъде още по-голям. Там се очаква наистина да а, води до абсолютно пълно или почти пълно изчезване на тези вихри, за които споменахме, че се образуват покрай върха на перката в въздушна среда. То в водна среда въпросните вихри, а, те, те, това, което те причиняват, е, че намаляват количеството на течността която се изхвърля назад, а част от течността, вместо да се изхвърля назад, се изхвърля на страни и съответно допринася много по-малко за тягата. Ако по-голямо количество от тази течност не се губи, ами се изхвърля назад, съответно цялата тяга ще бъде насочена напред. И тъкмо това правят туроидалните витла. Те удвояват скоростта при определени обороти, Забележи, отвояват, с което значително разширяват ефективния диапазон на двигателя, с 20% понижават разхода на гориво. Може да си представиш това какво означава за на скорост и 20% по-нисък разход. При определени обороти. При някакъв... Добре, окей. Okay, да. Да, да. Тя дори Усп... да не е удвоява, той да увеличи с 15% на един контейнеровос. Е... За да добиеш представа, Петко, колко радикално е това, можеш да чуеш драматичната разлика в шума. Която се случва при използване на такива туроидални витла спрямо прямо стандартни такива. Ще помоля нашия човек Жоро да ни пусне клипчето. Така, така звучи една стандартна лоб. А така звучи с витла. Мисля, че може да чуваш разлика. В единия случай се чува включене при една и съща скорост разликата е прапан. Сега, а, може да спреме това е клипче е с страхотната лодка. А, неочакван ефект се наблюдава при използването на такива туроидални витла, което най е най-вероятно продукт на тяхната по-висока ефективност. Нали знаеш, че по принцип, като се качиш на моторница, а и. Всеки кога... ден се качвам, да. Представи си, че се качваш на мотор. Виждали сме <coughs> го и по, и по филмите. Нещо толкова стандартно в поведението на една, подво... на една моторница, че просто дори няма нужда да го описвам. Знаете, като стъпите на такъв малък съд с голям двигател, каквито са повече случаи моторниците, запалите двигателя и рязко тръгнете напред, какво се случва? Точно така. Предницата се вдига нагоре, задницата потъва навътре и а, моторницата се понася напред. Един от страничните ефекти от използването на туридалните ви, това е, че този, този ефект го няма. Това, което, с което той бива заменен, е по-скоро, че целият корпус, цялата лодка леко се издига на по-високо ниво във ага. водата и тя се движи равномерно, без да си променя наклона. Това е бил неочакван ефект, не е много ясно още на какво се дължи. Десет пъти по-скъпи ще бъдат витлата при морските съдове, защото за направата им е необходимо да се използва CNC фрези и такива автоматизирани фрези. 3D принтирането е продукт на технология с наслагване, фрезоването е обратното, технология с отнемане на материал. И по този начин се произвеждат цилиндрите на двигателите ага. и така нататък. Всички тези а, основ, особени механични части, които трябва да са изключително прецизни в тяхната направа. Така трябва да се направи и въпросното витло. Ще бъде много по-скъпо, но при все економите в разхода и огромните удоста, които дават на пътуващите, решението е сравнително лесно. По този начин Очевидно. може дори се намали размера на резервуарите, тъй като съдовете ще станат много по-ефективни. Да, и въпреки това, че ефекта с понижаване, понижаване на звука на дроновете мен малко ме притеснява, защото аз искам да ги чувам, искам да ги знам, че са там. Ами вече ще може да ти жужжат почти до тебе и да те снимат mm. в най-неприятни ситуации. Но пък от друга страна, тези от нашите слушатели, които имат яхта... Може да се похвалят след няколко години, че за първ път са чули тази новина от нас и а, вече могат спокойно да обиколят света с два резервуара. Да, и унези нези от вас, които имат яхта, може да ни подкрепите, но на... нали, ну, ще го чуете по-късно. Или да, всъщност ние от време на време през лятото сме свободни, ако ходите в Гърция, не пречи да ни вземете. Както знаете, не сме от най-скучните хора, но. ако трябва, ще си траем. Ще <рък> се О, колко лесно се продаваме. Добре, Никола, какви сте хартияни сламки? Е, хартияните сламки, Петко. Те как са, мога да дадеш този въпрос? Отвратителни. Това е най-бруталното лицемерие в а, сферата на отпадъците и мерките за справяне с тях. Защо, бе, Никола? Еми, забраната... Добре, може ли някой наистина, някой някога смятал ли е, че забраната на пластмасовите сламки ще даде някакво фундаментално решение на проблема с отпадът. Не, но кара консуматора се чувства по-добре. А, така. Да. Това е някаква форма на психологическа индулгенция, не знам. Да, нещо, да, с което да. ти все пак трябва да се лишиш. Нещо, което... И, и защо трябва да се лишиш? Ами защото нямаме добър, добър заместител. Нали? Има си напитки, коктейли и така нататък, които Нека си го кажем направо по-вкусни са с сламки. Разбира се. И те буквално са немислими да бъдат консумирани по друг начин. И затова, съответно, сламките трябва да бъдат заместени по някакъв друг начин. Единият от по, един от начините, с които беше направен на, така, опит. опит да бъдат заместени е с многократно използваеми така наречените метални сламки, които обаче проблема им, че, че са от една страна много скъпи. И от друга страна се чистят много трудно. Включително дори се налага да се използва специален уред през тези петко, купуваш си уред, който е различен от миялната, с която миеш чаша yeah, и чинии в заведението, който е само за сламки, на които ти ги надяваш. Като, като говорим за въглероден отпечатък. Да, именно. Така че а, да, леко, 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 се, леко се обезмисля всичко това. Освен това, тъй като повечето места нямат а, въпросния инструмент, те не могат да почистват сламките, което създава редица. А, Проблеми свързани с санитарните условия, нали, в съответното заведение. Другия вариант, разбира се, е нашия най-омразен. Хартияните сламки, Петко. Смисъл, няма как да не си се сблъскал с това нещо. Хартияните сламки... Аз съм жълто паветник, бе Аз с... пластмасово не съм <сълт> виждал от години. <сълт> Хартияните сламки са абсолютен отврат. Това, което се случва с тях, както всеки, който е използва хартияна сламка, знае, особено в случаите, в които е използвате с гореща напитка, е, че те се наквасват много лесно. Освен това, пак тези, които пият газирани напитки с сламки. Аз не съм от тях, нали, поне за нещата, които няма нужда от сламка. Защото не си напет, на пет Например. да, да, но това, което знаят хората, които са пили такава напитка с такава сламка, е факта, че като е вече извадите от опаковката, и да, това е още по-големи абсурд, че много тия сламки се предлагат им опаковани. Да. Както и да е. Тъй като ги поставите вътре в а, напитката, с тя започва да се разгазира. Причината е факта, че във вътрешността тези хартиени сламки не са толкова еднородни. Имат много ръбове, съответно имат много повърхност, която реагира, създава такива нуклеационни ядра за генериране на мекурчета и се разгазира напитката. Но по големия проблем в случая, според мен, е, че те не са точно толкова еко, колкото се твърди. Всъщност, вътрешна, вътрешната и външната им повърхност е с нанесен тънък слой полиетилен, голямо изненада или акрил. <съща> и всъщност, са. Да. те са като хартияните чашки за кафе, които ага. също отвътре имат тънък слой за да са непромокани. Освен това, нали, очевидно, те не са абсолютно нерециклируеми и са и при разграждането си отделят микропластмаса. Нещо крайно нежелателно. А, сега, Корейски учени, които очевидно са имали огромното желание да не се лишават от сламки и са били маняци на тема сламки и вероятно са пиели бирата с сламка. А, та, корейски учени са открили альтернатива, която е от ефтини биоразградими материали. Всъщност те използват биоразградима пластмаса, която има добавени нанесен тънък слой от целулозни нанокристали. Сега звучи цялото нещо супер високо технологично. Звучи ми като химия Никола. Химия, разбира се, химия. химия. И... химия. Има, има е... и, и да, без химия няма физика, в случая има и двете. А, в случая. А, разбира се, то звучи малко високотехнологично, но а, те са измислили доста добър и ефтин метод, по който да нанасят въпросните нанокристали от целулоза. А, по, както казахме, покритието при хартияните а, сламки не е еднородно с този полиетилен. и за това вода или течност всъщност влиза между тези слоеве и започва да ги отделя тези микрочастици и те се наквасват и всъщност това, което се случва, е, че сламката увисва. А това, което те са открили, корейските учени, че тяхното покритие с целулозни нанокристали прави сламките много гладки, с много по-еднородна повърхност и отвън и отвътре, не се наквасват, не увисват, и не разгазират напитки. Запазват устойчивостта си и при студени, и при топли напитки. Както знаем, си го сложиш капучиното, трябва три сламки да смениш, докато го изпиеш. А, с новата сламка, съответно, няма този проблем. А, ученици са провели тест за биоразградимост в водна среда. Знаем, че в крайна сметка нашата пластмаса се отмива по реки и така нататък и стига до клетите костенурки, които ги изяждат, задавят се до смърт и после ни тежат на съвестта, докато ги гледаме на документални Или директно ни тежат в коремите, защото топа влиза в рибите, па рибите ги ядем. А, така. Да. А, е а, така. Един кръговрат. Точно така. И те всъщност се, се, се опитали да проверят по какъв начин техният биоразградим материал а се разгражда в морска вода спрямо хартияна, стандартна хартияна сламка. Та оказва се, че нормалните хартияни сламки остават непокътнати 120 дни, което е времето, за което е трябвало експеримента. Те вероятно остават доста повече, за което време те губят едва 5% от теглото си, които учените смятат, че са следствие на микропластмаса, която те или иначе са отбили. О, какъв хорър! А новите сламки загубили половината от теглото си само на половината от времето, на около 60-я ден и до 120-я ден са били напълно разградени. А тук няма микропластбаза, така ли? Няма полиетилен и всичко останало. Няма целулоза. Чудесно, да живее Корея. Еми, да, иначе аз съм опитвал между другото петко от тези съвсем хипстърските сламки. Не знам ти дали си попадал на тях. Те са от паста направени. Точно така. Те са те са супер. Ама те обикновено са с много нисък дебит. трябва, да. Трябва да смучаш малко. Трябва компресора да пуснеш така. Да. Сериозни, засмуквания са необходими. Така че известна революция в сламките ще бъде. наложителна. ще бъде наложителна. Да. Е ужас, да. И, в крайна сметка трябва да се мисли за цялостния въглероден отпечатък на всякакви такива альтернативни решения, тъй като може да се чувстваш по-добре, че пиеш от паста и да си мислиш, че е по-устойчиво, но това нещо някого е пекал. И трябва да го изядеш е накрая. обработвал, да. Поне, поне го изяш накрая. Трябва да го изядеш накрая, Точно да. така. Ами добре. Приятели, благодаря ви, че останахте с нас за целият този епизод. Искам да благодаря първо Естествено, на Никола Кереков, който полага наимоверен труд да подготвя всичките тези новини за вас и за мен. Разбира се, благодарности на нашите партньори от Magniflex и на всички вас, които подкрепяте този подкаст или Рацио като организация. Напомням, най-добрият начин да ни подкрепите е на сайта RacioBG на клона на да си купите книга или да си купите един Racio PASS, който ви дава достъп до всичките ни събития в рамките на годината, включително и големите. Благодарности, естествено, и на нашия режисьор и оператор Жор Батилов, и на нашия аудиоинженер Явор Пачовски. Отново, Никола, на теб ти дам думата да кажеш последно чао. Е и от мен чао, като искрено се надявам да продължавате да бъдете след така любопитни. И ще бъдат. Чао.